Това е едно от най-търсените произведения в чужбина, което е принадлежало на фондовете на Националната галерия. Луцифер има най-много участие в международни изложби, дори наскоро се завърна от Италия. Произведението успя да привлече доста хора и у нас. Гледам мрачната страна на човек. Луцифер. Да, така ми изглежда. За това ли дойдохте днес тук? Специално за това дойдохме и също искаме да видим зала Строите на майстора, защото миналия път не успяхме да я посетим. Това са ни двете основни цели. Впечатли ли ви? Да. Даже сега я видях и бе така вдъхновимо отдалеч. Очите са му ужасно такива вдъхновяващи. Това е картината от нашия фонд от 42 000 произведения и от тази експозиция, която е от 2000 произведения, която най-често е била канена в чужбина на изложби. Даже в момента се говори за гостуване предстоящо до година в друга изложба. Посетителите си изготвят различни маршрути с цел да успеят да обиколят всички изложени произведения, половината от които са на български автори. Другата половина представят изкуство от Европа, Азия, Африка и Америка. Има зала, в която са майстора Злати Бояджиев, Цанко Лавренов, Васил Стоилов. Там винаги има много хора и там винаги има хора, които са възрастни с внучета. Не мога да си обясня все още защо. Вероятно, защото в съзнанието на по-възрастните хора българското, родното е нещо много здраво и те много искат да го покажат на тези, които най-много обичат след собствените деца. Едни посетиха галерията заради Луцифер, а други защото входът е безплатен. В интерес на истината, колкото и да звучи не на място, заради това, че е безплатно дойдох. 10 лева са сума, която би трябвало да помисля преди да отдела. Гледам с интерес българското изкуство, макар че много от картините съм виждал в бившия дворец, когато беше единствената галерия. Свободно време в общи линии, отпускарски период. Не е лошо начин да си убиеш свободното време и то по полезен начин. Да. За първи път ли идваш в квадрат 500? Да, много ми е хубаво. Картините са много хубави. Някои са много стари. За тези, които все още не са успели да видят произведенията в Националната галерия квадрат 500, могат да го направят безплатно всеки втори четвъртък от месеца.